Уважаеми кандидат-студенти, ние сме част от екипа, който осигурява дистанционната форма на обучение във Великотърновския университет. Дистанционната форма на обучение е равнопоставена на редовната форма по отношение на съдържанието на учебния план, изискван брой кредити за съответната специалност и диплома за завършена образователно-квалификационна степен и професионална квалификация. В нашия университет някои от магистърските програми могат да се изучават отдалечено. През 2002 година се поставя началото на дистанционното обучение в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. За тези 20 години дистанционното обучение в нашия университет успя да се наложи като висококачествен образователен продукт. Обучението в дистанционна форма в Великотърновския университет се осъществява чрез съвременна информационна и комуникационна техника и софтуер. Платформата за дистанционно обучение предлага добри възможности за комуникация, реализиране на съвместни онлайн учебни дейности и отдалечен достъп до множество мултимедийни ресурси. Дистанционната форма на обучение предлага гъвкав модел на персонализирано обучение, при който обучаваните могат да учат със собствено темпо, без да се съобразяват с останалите участници в учебния процес, да достъпват учебните ресурси и да участват в учебните дейности в удобно за тях време и място, без да се налага да се откъсват от своите лични и служебни ангажименти. Създадената дистанция между обучавани преподаватели и администратори се компенсира с технологиите, методите и средствата на електронното обучение. Организацията и провеждането на дистанционната форма на обучение се реализира от специално обслужващо звено – Център за дистанционно обучение. Екипът на Центъра за дистанционно обучение осъществява технологична подкрепа на студентите по време на тяхното обучение и на преподавателите при създаването на учебни курсове. Осигурява информационен достъп на няколко нива до платформата за дистанционно обучение на всички участници в обучението. Осигурява достъп на студентите до електронните курсове за съответната специалност. Провежда информационни срещи с новозаписаните. Заповядайте при нас, очакваме ви.